За първия певец, псалом на Давид, когато пророк Натан дойде при него, след като той беше влязал при Вицавия. Смили се над мен, Боже, според милосърдието си, според множеството на благите си милости, изличи беззаконията ми. Изми ме съвършено от беззаконието ми и ме очисти от греха ми, защото престъплението си аз признавам и грехът ми е винаги пред мен. Пред теб, само пред теб съгреших и пред теб сторих това зло. Признавам това, за да бъдеш оправдан, когато говориш, и да излезеш непорочен, когато съдиш. Ето, родих се в нечестие и в грях ми зачена майка ми. Ето, понеже желаеш искреност вътре в човека, научи ме на мъдрост в скришното на сърцето ми. Пороси ме с исоп и ще бъда чист. Изми ме и ще стана по-бял от сняг. Дай ми да чуя радост и веселие, за да се зарадват костите, които си струшил. Отвърни лицето си от греховете ми и всичките ми беззакония изличи. Сърце чисто сътвори в мен, Боже, и дух постоянен обновявай вътре в мен. Да не ме отхвърлиш от присъствието си, нито да отнемеш от мен святия си дух. Върни ми радостта на спасението си и освобождаващият дух нека ме подкрепи. Тогава ще науча престъпниците на твоите пътища и грешници ще се обърнат към теб. Избави ме от виновността за кръвта, Боже, Боже на спасението ми, и езикът ми ще пее високо за твоята правда. Господи, отвори устните ми и устата ми ще разгласяват твоята хвала, защото не искаш да ти принеса жертва, все изгарания ни ти са угодни. Жертви на Бога са дух съкрушен, сърце съкрушено и разкаяно, Боже, ти няма да презреш. Стори добро на Сион, според благоволението си, съгради стените на Йерусалим. Тогава благоволението ти ще бъде в жертви на правда, в приноси и всеизгаряния. Тогава ще принасят телета на жертвеника ти. За първия певец, Давидова пулка, когато беше дошъл едомецът Доик при Саул и му беше казал: Давид дойде в Ахимелеховата къща. Защо се хвалиш със злобата, силни човече? Милостта Божия пребъдва довека. Езикът ти като действа коварно, подобно на остър браснач, измисля нечестие. Обичаш злото повече от доброто и да лъжеш повече отколкото да говориш правда. Обичаш всички гибелни думи и измамливия език. Затова и теб Бог ще съкруши съвсем, ще те изтръгне и ще те премести от шатъра ти и ще те изкорени от земята на живите. А праведните, като видят това, ще се обоят и ще му се присмеят и кажат: Ето човек, който не направи Бога своя крепост, а уповаваше на многото си богатство и се закрепваше в нечестието си. А аз съм като маслина, която зеленее в Божия дом. Уповавам на Божията милост от века и до века. Винаги ще те славословя, защото ти си сторил това, и пред твоите свети ще призовавам името ти, защото е благо. За първия певец, по боледуването му, Давидово поучение. Безумният каза в сърцето си: Няма Бог. Поквариха се хората и сториха гнусно беззаконие. Няма кой да прави добро. Бог надикна от небето над човешките синове, за да види има ли някой разумен, който да търси Бога. Всеки един от тях се обърна назад. Всички заедно се развратиха. Няма кой да прави добро, няма нито един. Безразум ли са онези, които беззаконстват, които изпояждат народа ми, както ядат хляб и не призовават Бога? Нападна ги голям страх там, където нямаше страх, защото Бог разпръсна костите на възпротивяващи се против теб. Посрамил си ги, защото Бог ги отхвърли. Дано дойде от Сион избавление за Израел. Когато Бог върне своя народ от плен, тогава ще се зарадва Яков, ще се развесели Израел. За първия певец върху струнни инструменти, Давидово поучение, когато зефияните дойдоха и казаха на Саул: Ето Давид се крие между нас. Боже, избави ме чрез името си и в силата си ме съди. Боже, послушай молитвата ми, внимавай в думите на устата ми.
защото чужденци се повдигнаха против мен и насилници търсят душата ми, не поставиха Бога пред себе си. Ето, Бог ми помага. Господ е от онези, които подкрепят душата ми. Той ще въздаде злото върху неприятелите ми. Според твоята вярност, изтреби ги. Доброволно ще ти принеса жертва. Ще славословя името ти, Господи, защото е благо. Защото си ми избавил от всяко утеснение и окото ми е видяло поваленето на неприятелите ми. За първия певец на струнни инструменти. Давидово поучение. Послушай, Боже, молитвата ми и не се кри от молбите ми. Внимавай в мен и ми отговори. Безпокоя се в тъгата си и стена поради гласа на неприятеля, поради притеснението на нечестивия, защото приписват на мен беззаконие и с гняв враждуват против мен. Сърцето ми тежи дълбоко в мен и смъртен ужас ме нападна. Страх и трепет ме връхлетяха и ужас ме потопи. И казах, дано да имах крила като на гълъба, щях да отлетя и да си почина. Ето, щях да бягам надалеч, щях да живея в пустинята, щях да ускоря бягането си надалеч от вихъра и от бурята. Упропасти ги, Господи, и раздели съвета им, защото видях насилие и разпри в града. Денем и нощем го обикалят пустините му, и беззаконие и зло има сред него, нечестие има в него, угнетение и измама не се отдалечават от улиците му. Понеже не беше неприятел, който ме укори, тогава бих претърпял, нито беше онзи, който ме мразеше, който се повдигна против мен, тогава бих се скрил от него. А ти, човек равен на мен, другар мой и мой близък приятел, заедно разговаряхме сладко, с множеството ходихме в Божия дом. Нека дойде ненадейно смърт на тях, нека слязат живи в преизподнята, защото в жилищата им и в сърцата им има злодеяние. Но аз към Бога ще извикам, и Господ ще ме избави. Вечер, сутрин и на обяд ще се оплаквам и ще стена, и Той ще чуе гласа ми, ще избави душата ми и ще я успокои от битката, развихрила се против мен, защото мнозина са с мен. Бог, който се е възцарил преди вековете, ще чуе и ще ги съкруши. Ще съкруши хората, които неизменимо не се боят от Бога. Всеки един от тях протяга ръце против онези, които са в мир с него, нарушава съюза си. Устата му са по-мазни от масло, но в сърцето му има война. Думите му са по-меки от дървено масло, но пак са оголени саби. Възложи на Господа това, което ти е възложил, и Той ще те подпре. Никога няма да допусне да се поклати праведният. Но ти, Боже, ще ги сведеш в кибелния ров. Мъже кръвопийци и измамници няма да стигнат и до половината от дните си, а аз ще уповавам на теб. Неточни везни са мерзост пред Господа, а точни грамове са угодни на Него. Дойде ли гордост, идва и срам, а мъдростта е със смирените. Незлобието на справедливите ще ги ръководи, а извратеността на коварните ще ги погуби. В ден на гняв богатството не ползва, а правдата избавя от смърт. Правдата на непорочния ще оправя пътя му, а нечестивият ще падне чрез своето нечестие. Правдата на справедливите ще ги избави, а коварните ще се хванат в злобата си. Когато умира нечестивият, очакваното от него загива. Така загива надеждата на насилниците. Праведният се отървава от беда, а вместо него в нея изпада нечестивият. Безбожният погубва ближния си с устата си, но чрез знанието на праведните ближният ще бъде избавен. Когато благоденстват праведните, градът се весели, и когато погиват нечестивите, става тържество. Чрез благословението върху праведните градът се въздига, а чрез устата на нечестивите се съсипва. Който презира ближния си е скудоумен, а благоразумният човек мълчи. Удумникът обикаля и открива тайните, а верният духом потайва работата. Където няма мъдро ръководене, народът пропада, а в многото съветници има безопасност. Който поръчителства за чужд човек, зле ще пострада, а който мрази поръчителството е в безопасност.
Благодатната жена придобива чест и насилниците придобиват богатство. Милостивият човек прави добро на себе си, а жестокият смущава своето тяло. Нечестивият придобива измамлива печалба, а който сее правда, има сигурна награда. Който е утвърден в правдата, ще стигне живот, а който се стреми към злото, съдейства за своята смърт. Развратените в сърце са мерзост за Господа, а непорочните в пътя си са угодни на Него. Даже ръка с ръка да се съедини, пак нечестивият няма да остане ненаказан, а потомството на праведните ще се избави. Както е златна халка на носа на свиня, така е красивата, но безразсъдна жена. Желаното от праведните е само добро, а онова, което очаква нечестивите, е гняв. Един разпръсва щедро, но пак има повече изобилие, а друг се скъпи без мяра, но пак стига до немотия. Благотворната душа ще бъде наситена, а който пои, сам ще бъде напоен. Който задържа жито, ще бъде проклинан от народа, а който продава, благословение ще почива на главата му. Който усърдно търси доброто, търси и благоволение, а който търси злото, то ще дойде и върху него. Който уповава на богатството си, ще падне, а праведните ще цъфтят като зелен лист. Който смущава своя дом, ще наследи вятър, и безумният ще стане слуга на мъдрия по сърце. Плодът на праведния е дърво на живот, и който е мъдър, придобива души. Ето, и на праведния се въздава на земята, колко повече на нечестивия и на грешния.